Здравейте, уважаеми зрители! Щом е петък, часът е 15, това означава, че сте с предаването Хитове от мрежата в Национална телевизия България 24. 90-тият ден от годината. Вече е време да си пожелаем, след новогодишните пожелания, нови пожелания. Дано са свързани с резултатите от изборите, които предстоят. Но за това няма да говорим. Още повече, че предаването се повтаря в деня за размисъл. Въпросът е, достатъчно ли мислим? Достатъчно ли размишляваме? Задавали ли си въпроса как стигаме от идеята до нейната реализация? Имаме и информационен повод за днешното издание. Преди 2 дни се състоя премиерата на една нова книга «Медия общество» от книгата до видеото. Аз я показвам сега авансово, ще я видите след малко и в едно видео, изготвено от авторите. И казвам добър ден, добре дошла в студиото на доцент доктор Катя Михайлова. Здравейте! Малко повече за Катя Михайлова. Колеги сме от Университета за национално и световно стопанство. Завършила е журналистика в Софийският университет. Прави дисертация при професор Лили Райчева по темата телевизия и детската аудитория. Доктор е по медии и обществени комуникации и доцент по социология. Да. Ето я книгата. Нека я приближим с зрителите с това видео, с което преди 2 дни започна презентацията в голямата заседателна зала на Университета за национално и световно стопанство. Подход да направиш една книга. Не казвам иновативен, защото откакто създадохме Министерство на иновациите, то нищо не направи. Не обичам тази дума. Много новаторски, защото
и по начина на писане, с емоционален стил, следваш стриктната логика на научното изследване и подреждане. Аз я отварям. Издадена е от издателството на Университета за национално и световно стопанство, като учебник за студентите, може би в първи курс, може би ще допълни образованието им от средното училище. И посвещенията. Посвещавам с обич на любимите ми Ана и Алек и всички наши деца. Вече пораснали твоите две деца. Да, пораснали. И едно стихче: в океаните дълбоки не се влиза без босоки. Всичко хубаво си струва, научи се как се плува. Много пасва като цитат за твоята книга, защото тя учи как се плува в начина на мислене и творчество. Георги Бакаров. Чета отдолу, издадена е 21 година. Не го знам този поет. Този поет, Георги Бараков, е моят дядо, който от 10-месечна ме учи как се плува. През 21 година събрах стих от стихотворенията му, много красиви, в една книга, която се казва «Ще вилнея в небесата, дето стават чудесата». Тази книга стана нашата родова Библия, мога да кажа. Видях с тази книга, че книгите наистина дават живот. Осмислих цялата негова мъдрост и ето, роди се Медиа общество, такава каквато я виждате и такава каквато я познавате вече. Синовна обич и признание. Да. Макар че дъщерна в случая. Ами то, нали, има една тенденция да се говори се в мъжки род. Аз приемам и синовна обич и признание. Уроци по мислене. Изоставена тема през последните години, изоставена от медиите, изоставена от образованието. Сякаш учебните програми включват само първата част на мисленето, конкретната информация, фактите. На времето аз, като се запознах с книгата, се сетих, че в един стар вече несъществуващ вестник Орбита, заедно с Агоп Мелконян, писател-фантаст, него го няма, бяхме направили една поредица уроци по мислене и ги бяхме направили по едни немски книжки. Имам идея и Еврика, превод от Юнгевелт, мисля, че беше издателството, Народна младеж, 79-та година ги издаде. Точно с примери, бяха за по-малки деца, може би за прогимназия, за това как да мислят, как да решават задачи, как да си правят картата, както ти наричаш, на мисленето. Ние тогава го нарекахме координатна система на мисленето в главата, за да стигнем до по-бързо до решението. И нещичко, което извадих от твоята книга, ще го прочета заради зрителите. Първо, за широка аудитория е, всеки ще намери нещо, ще открие нещо, но ти пишеш: открийте другия. Без другия няма комуникация. Този комуникативен разум непрекъснато търси другия. Другия човек е различен от мен, който да допълни мен в хода на нашето общуване. Когато го намери, не го унищожава на принципа да изгася теб, за да блести аз, а тъкмо напротив, за да осъществи с него серия от комуникативни действия, водещи до взаимно признаване, разбирателство, консенсус, развитие и за двамата. Колко вярно и точно за днешното състояние на българското общество. Но аз ти предлагам да минем през съдържанието на книгата. Ето, отворил съм го. Защо трябва да четем? За да открием другия, трябва да четем. С другият можем да се сблъскаме в метрото, няма да го открием. Другият можем да го видим на университетската банка до нас, няма да го открием. Другият може да бъде нашият преподавател, който ни изнася лекция, пак няма да го открием. Другият може да бъде дядо ни и ако не сме чели, пак няма да го открием. Ето аз прочетох стиховете на моя дядо и го открих.
открих другия. Така че трябва да четем, за да можем да открием другия. След това трябва да четем, за да можем, когато го открием другия, да не го изгасим, за да светя аз. А да подсилим неговата светлина с нашата, за да светим двамата повече. Затова е необходимо да четем. Четенето дава интелектуална автономност. Да отида сега при другият ми любим световен дядо Умберто Еко, лека му пръст. Интелектуална автономност. Няма как да се постигне интелектуална автономност без четене. Това е невъзможно. Всъщност това ни отличава от всички други същества на планетата. Това е нашето предимство да трупаме фактология. Чрез кино, чрез театър, чрез общуване, чрез книгите, разбира се, чрез учебниците, чрез системата на образованието, чрез възпитанието в семейството. Без това знание просто нищо не може да направим. Без тази фактология, без това познание какво беше вчера, какво е било онзи ден, без това познание ние напред не можем да вървим. Ние и днешния си ден не можем да изградим. Но само тази фактология не е достатъчна. Трябва да я прочетем тази фактология, да я подредим в мисловна карта или мисловна координатна система. Когато я подредим, тогава тази фактология ще започне сама да ни говори, т.е. ще започнем да мислим. А не само да коментираме, защото в началото анонсът на предаването всяка секунда някой коментира, някой се усмихва, някой се смее. Всяка секунда някой мисли ли? Не мисли, защото ги няма мисловните карти. След обема фактите и знанията, за да ги развием, за да направим крачка напред, трябва да имаме мотивация. Как се формира мотивацията? Ами Ейбрахам Маслоу отдавна ни е казал как се формира мотивацията на база на потребностите. Физиологични потребности, потребности от сигурност, потребност от другия, другите, социални потребности, потребност от себеразвитие и себеактуализация. Ако вървим по неговият модел, задоволяваме потребностите си и всяка потребност формира мотивация за задоволяване на следващата потребност. Мотивацията обаче идва не само по модела на Ейбрахам Маслоу. Мотивацията идва и от връзката на човека с смисъла. Да кажа тук за един друг психолог, Виктор Франкъл, как са оцелявали едни хора в едни лагери в средата на миналия век. Франкъл ни го казва с мотивация. Откъде взимат хората мотивация, за да оцелеят? От смисъла. От това кой, доколко и в каква степен е намерил, усвоил, осмислил, превърнал в нещо собствено. Големият смисъл на живота. Животът дава мотивация. Да, ако сме развили мисленето, ако сме намерили подходи към решаването на проблема или задоволяване на потребностите. Защото по това се различаваме хората, че някои могат да мислят, някои могат да правят анализ, могат да правят статистика, могат да обобщават, могат да абстрахират, могат да правят изводи, други не могат. Не могат, защото не са се научили, защото не са се упражнявали. То мисленето е работа. Трудна работа, сложна работа. Трябва да му отделиш време, за да четеш. Трябва да му отделиш време, за да се концентрираш. Трябва да му отделиш време, за да се самовъзпиташ така, че да започнеш да мислиш. Колко по-лесно е някой ти каже нещо и ти го приемаш. Колко по-лесно е някой ти каже, това ти е шефа от днеска нататъка, покланяш му се, край, точка. Айде, помисли де. Сега се сещам за друг един много велик автор, Фьодор Михайлович Достоевски и неговият велик инквизитор. Ето ги във Великият инквизитор. Абсолютно съм убедена, че публиката на това предаване знае тези фигури, за които говоря, затова няма да ги обяснявам подробно, но ето ги двете фигури във Великият инквизитор. Великият инквизитор и Христос. Инквизиторът казва, хората имат нужда да се покланят, колективно да се покланят на някого. Христос казва, хората имат нужда да мислят и да правят свободен избор на база на собственото им мислене. По-лесно е инквизиторското, по-трудно е Христовото, мисленето. И веднага опираме до ценностната система. До морала, до нагласите,
Да. Защото без тях индивидът е незавършен. Там и мотивация не може да се появи, или ако се появи, тя може да бъде в първия случай на примера. Казах пример. Уважаеми зрители, ще ви поставя една задачка до края на предаването. Хайде, опитайте се на един лист в къщи да напишете 20 бели неща за ядене. Накрая ще ви кажа как това може да стане много бързо и за 1 минута. Но опитайте го да го направите сами. Тръгваме по съдържанието. Втората задача след четенето, развиваш в книгата, изберете тема, по която да работите. Ето, зададохме една тема на зрителите. От какво зависи темата, която ще избере човек? В конкретиката на този лекционен курс по социология на комуникациите, темата трябва да бъде избрана в периметъра на дисциплината. Защото все пак аз след това трябва да оценя познанията по дисциплината. Но извън периметъра на лекционния курс, от какво зависи темата, която избираме? Зависи на първо място от каква е връзката ни с ценностите и какви ценности изповядваме. Оттам човек избирам. След това, какви са целите на човека? Но нали трябва пак отново да помислиш, за да си формулираш целите. Тъй, че изборът на темата започва от ценността, преминава през целта, стига до интересът, който ме води в даденият момент, в даденият настоящ момент. И стига до това, аз мога ли да го направя това? Имам ли субективната възможност да го направя това, което го избирам като тема? Или не мога? Следва и другия въпрос. Общността дава ли ми възможност това, което съм го избрал, да го направя на практика? Ако аз имам възможност субективно и общността е на моя страна и ми дава възможност да го направя изборът си обективно, ако той е синхронен на ценностите ми, тогава нещата стават. И за да не бъда голословна, примерът е на вашето бюро. Тази книга се оказа синхронна с общността, оказа се синхронна с моите субективни възможности, оказа се синхронна на ценностите, които изповядвам, и тя стана такава каквато е. Това, което казваш, ми напомня за един случай много отдавна. Синът ми беше малък, аз пиша нещо и съм му казал да не ме закача, защото ми е важно това, което пиша. И по едно време той дойде, бутна ме и каза, това са синьо или са зелено да го отцвета. Аз му се скарах и му казах, нали ти казах да не ме закачаш, че правя нещо важно. Той каза, много е важно дали ще го отцвета с синьо или с зелено. Разбира се, че за него Помня е този по-важно. случай, а не помня моето важно, какво съм писал тогава. Айде Как да ви кажа? избора за важното. Хайде избора за важното. В момента, в който станеш родител, твоето важно, нали го знаете, а вие вече сте и дядо. В момента, в който станеш родител, твоето важно изведнъж остава на втори план и важното на детето става твое важно. Ами аз също имам такъв случай, отново свързан с дядо ми. 2006 година ще си защитавам дисертацията и 2 часа преди защитата правя репетиция на експозето моето. Нали знаете, трябваше за 10 минути да го произнасяме това експозе. И голяма комисия, институт, как се каже, специализирания научен съвет по социология. И аз съм седнала срещу дядо ми и му казвам, ето ти този часовник. Мери тук 10 минути и едновременно с това ме слушай дали звуча добре. Просто тембъра, слушай, харесва ли ти това, което. И трябва всичко за 10 минути да се каже, това е най-важното в момента. Това е най-важното за мен в момента. Но синът ми на малките си години излиза от стаята, предупреден е, че трябва да си седи там за малко време, за 10 минути. Излиза от стаята и казва, че той има непреодолима физиологическа нужда. В този момент дядо ми казва, айде глупости сега, майка ти има толкова важни неща да върши. Моите важни неща, нали се сещате как останаха назад? Тъй, че кое е ценното ми? Децата, разбира се. В момента, в който ги имаме, те стават най-важното и най-ценното. Третата задача, какво ви дава четенето на научни текстове? Може би не само на научни, и на популярни. Какво ви дава? В книгата става въпрос за научни текстове, защото
Тя все пак е предназначена за университетско обучение, но какво ви дава четенето на научни текстове и изобщо на текстове? На мен ми дава откриване на другия. Докато аз чета, аз си говоря с хората, с авторите на текстовете. Задавам им въпроси. И след това преценявам дали те са се умели да ми отговорят в текста си или не. Освен това, докато аз чета, много често се случва така, да откривам в отговорите на авторите много повече, отколкото те са успели да заложат. Ако не много повече, т.е. то по-правилно е да се каже много по-различни неща от тези, които те са искали да кажат. И когато започнеш пък да мислиш на база на твоите собствени мисли, но и на база на прочетените и осмислени чужди мисли, тогава ти ставаш много богат. Та четенето е богатство. Това ти е следващата задача, която описваш. Четенето като гимнастика за ума. Да. Интелектуален фитнес. Много малко хора го правят. Аз искам да го правят. Показват гимнастика на ума и вадят на екран умни хора, от които може нещо да се попие, нещо може да се използва като опит, като знания. Сякаш по-важни са другите, подложили се на пластични операции или на фитнес упражнения във фитнеса. В традиционната фитнес зала. Да, в такова време живеем. Доживяхме го. Следващата задача ти е развийте социологическото си въображение. Какво значи социологическо въображение? Въображението не е ли въображение? Има един автор, Чарлз Райт Милс, който в средата на миналия век пише една такава книга «Социологическото въображение». Любопитно ми е защо тази книга още не е преведена и издадена на български език. Тя е безценна за социологическата наука, но факт е, няма я. И там за първи път той дефинира за науката понятието социологическо въображение. Социологическото въображение всъщност е онова нещо, което помага на социолозите да виждат зад видимите социални факти, да свързват различни порядъци социални факти. Като, например, имаме социални факти, изборни резултати, но имаме и социални факти, фактите произведения на изкуството, на музикалното изкуство, киното, литературата. Това също са социални факти. Социологическото въображение прави възможно изборните резултати да ги интерпретираме, например, през една изложба на художник. И така, когато свържем две несвързани неща, на пръв поглед несвързани неща, когато ги свържем, ние получаваме един друг смисъл. Едно нещо, заради което животът ни става по-интересен, целите ни може и да се променят, погледът ни става по-висок. Какво ти е мнението за социологията сега в предизборната обстановка? Днес в петък преди изборите, какво ми е мнението за социологията? Да, преминаха етапите. В качеството и на бизнес, тя си върши добре работата, т.е. изкарва си парите в качеството и на бизнес. В качеството и на наука, преди изборите обикновено не се говори за социологията в качеството и на наука. Това е пропуск на медиите, че не задават такива въпроси и ограничават всичко до едни проценти. Защото предизборната социология е всъщност едни проценти. Ако социолозите, които се занимават с анализ на изборите, защото с анализ на изборите не се занимават само политолози, но също и социолози, ако социолозите, които се занимават с анализ на изборите, включат на степен социологическо въображение, мисля, че много ясно, много по-ясно ще започне да се очертава социологическата алтернатива за бъдещето на България. Не казвам политическата алтернатива, а казвам социологическата, защото ние днес търсим алтернатива за развитието на цялото наше общество като система. Общество в социологически смисъл, а не търсим политическа алтернатива, обслужваща само 1/5 от обществото като система. Ние за съботния ден, за деня за размисъл, правим едно предаване във времето. Става дума за мои стари от архива записи на видни общественици, писатели, политици, учени, които имат какво да кажат. Аз правя един кратък анонс и след това в събота в 14 часа
и след това в 22 часа се повтаря. Излъчваме това предаване във времето. За утрешния ден сме подготвили разговора ми от 2007 година с Доньо Донев. И с илюстрации на тримата глупаци. Перфектно. За утрешния ден за размисъл. Илюстрация на това, като не четеш, като не мислиш, като нямаш въображение, или, може би, те глупаците въображение имат. Само, че нищожно, безцелно, нищо не правещо. След това е писането, което като алгоритъм си има своето място, но включваш и следваща задача: пишете, но не приписвайте. Научете се да реферирате. Свързвам ги, 8-та и 9-та, защото е едно и също. Много приписват студентите. Ами, че те са видяли от някого, за да започнат много да преписват. Изкуственият интелект, например, вече ползват. Ползват и ще го ползват изкуственият интелект. Мен това не ме очудва. По-хубаво е да си помислим кой даде пример на студентите да започнат да преписват. Помните ли едно предизборно лято от сегашната политическа агония, как започнаха български политици да угасват заради преписани дисертации? 3-4 са. 3-4 са, но това не е само български феномен. Този същия феномен е потресал и германското политическо пространство, потресал е и италианското политическо пространство и така нататък. Ако разровим в интернет, ще видим, че определени политици, не малко, са им отнети докторските титли заради преписване в дисертациите. Това идва на мен да ми каже, че да си доктор е много важно, щом като го правят по този начин. Но да се върнем на преписването. Голям проблем си е. Не само студентски, ето политически проблем. Също и университетски проблем е преписването. Множество наши колеги също се опитват да правят такива неща. Много е тежко преписването и трябва да кажа, че и борбата с него също е много тежка. Борбата отвън. Ако си видял, че някой някъде е преписвал и вземеш, че го кажеш това, внимавай какво ще си се случи по-нататък на теб. А трябва да обърнем внимание, и за това писах, на вътрешната борба в човека срещу преписването. Изкушението е голямо. Взимам от тук нещо, слагам го в текста си, взимам после още нещо, пак го слагам в текста си. Лесно става, бързо става, измивам си ръцете, приключвам си работата. Вътрешното изкушение е голямо. Въпросът е да се опитаме ние като преподаватели да накараме студентите вътрешната борба да я спечелят. Не в полза на преписването, а в полза на създаването. Да използваш това, което си прочел и да го разкажеш с свои думи. Аз съм бил вещо лице по тема за плагиатство в Софийски градски съд. Много е трудно доказването, защото те съществуват 3 категории на плагиатството. Едното е наподобяването, това, за което казах. Челси, млад си, започваш да приличаш на някой от авторите, даже може да се поощрява като модел за писане и за говорене. Второто е използването, без да цитираш, на готови фрази. И третата, най-тежката категория, тя е в наказателния кодекс, истинското плагиатство. Въпросът е в следващите глави на твоята чудесна книга. Изследвайте емпиричното поле. Характеризирай системата. Определи елементите. Да. Виж факторите, от които те зависят. Да. И ги събери, като направиш изводи. Точно така. Системен подход му се казва на това. Това може би е най-важното, за да се получи стойностна научна статия. Тук иска да имаш цялата компетентност до 13 глава, за да стигнеш до създайте видеоучебник. Точно. Хайде разкажи ни малко за този видеоучебник, който накара твоите студенти да направят. Този видеоучебник. Знаете, че традиционната курсова работа е текст написан с заглавна титулна страница, използвана литература накрая, но текст написан.
Оказва се, че в тези текстове написани, изкушението преписване е много голямо. Аз, пак казвам, искам да помогна на младите хора да се преборят вътрешно с този импулс към по-лесното, към по-лесното към преписването. Така че, за да го няма това, аз реших, че трябва да променя формата на курсовата работа. И тук дойде стратегията за развитие на висшето образование в България от 2021 до 2030 година. Една от нейните цели е до 2030 година, сега слушайте много внимателно и мислете, цел за развитие на висшето образование в националната стратегия до 50%, не до, минимум 50% от учебното съдържание за университет в аудиовизуална форма. Минимум 50% това означава къде са книгите. Защото книгите не са аудиовизуална форма, книгите са нещо друго. Те не са картинки, те са текстове преди всичко. Аз прочетох, разбира се, малко ме хвана яд на тази стратегия и на тази национална цел. Не може висше образование без книги. Абсолютно задължително трябва да има книги в университета. Но си казвам, щом като нашите политици въз основа на своята житейска мъдрост са взели такова решение, дай да видим как може на практика. И ми дойде идеята да сменя традиционната курсова работа с видеоучебник. Тоест, студентите трябва да си направят курсовата работа, такава каквато я познаваме. Теоретична част, емпирична част, преглед на литературата и всичко останало. И когато го направят, изминат всичките стъпки, всичките задачи до 12-та, когато го направят, всичко това трябва да се превърне в видеоклип, който може да бъде 10 минути, 15, 20, колкото искат да продължи техният видеоразказ. Знаете също така и тази тенденция в YouTube. Много хора забогатяват от клипове и от бизнес в YouTube. Защо си помислих да не се опитам да провокирам студентите си, да направят такова съдържание, от което да могат да изкарват пари. Нали, образованието трябва да е свързано с практиката. Ето практика. И накрая, най-важното. Правенето на видео всъщност предполага да знаеш един друг език, аудиовизуалният език, езикът на аудиовизията. Мъничко да го знаеш. И ако моите студенти се справят и направят едно видео, аз прецених, че те биха имали ниво B1 в познания по този аудиовизуален език. Защо е важна аудиовизията днес? Ще покажа нещо, което си приложила. Аз за първи път го виждам в книга. Ето, отварям. Дано камерата успее да го покаже. Схемичките на RQ за сканиране. И от тях може да стигнеш до книгата, до стихосбирката, до поезията, до песента, защото имаше аудио част от книгата, имаше видео. Изброих такива 47 си посочила в различни раздели, които могат да се ползват. Много ценно нещо е. Въпросът е, че не те помолих да донесеш някои от курсовите работи, които са атрактивни от това, което са направили студентите. Можехме да ги покажем, да. Но вместо това имаме тяхното мнение за задачата, която са получили. Нека го видим. Вие имате думата. Кажете ми, какво мислите, как се чувствате след този курс? Бъдете откровенни. На мен ми беше много интересно и мисля, че се получи наистина много яко, бих казала, направо си с тези видеоучебници, защото всеки един от нас по някакъв начин вложи нещо. Направихме нещо съвсем различно. Беше цяло предизвикателство. Просто това беше така по-ни разви въображението.
Аз съм много доволна. Това с видеоучебника беше много добра идея. Първоначално се чудех как по-точно ще се справя, но се оказа, че е доста лесно. Чрез този видеоучебник успяхме да разберем колко всъщност ние сме сплотени като колектив. Поне се надявам да е така и ви благодарим. Много ми хареса, че всеки индивидуално си пролича от учебника какъв е като човек и какво примерно преживява в момента. Вие този семестър казахте, че обичате предизвикателствата и да възлагате на своите студенти интересни различни задачи, които са и за вас предизвикателство. Първоначално аз съм сигурна, че всички нас това ни шокира, когато кажете, примерно, трябва да се направи видеоучебник или мисловна карта или там каквото и да било, но всъщност крайният резултат е удовлетворяващ за всички. Благодаря ви. Двете задачи бяха супер интересни с мисловната карта. Беше интересен факт, че намерих начин виртуално. Визуално беше много красиво и сега се наложи да се научи да обработваме малко видеа, което също е плюс, така че доста обогатяващо. Благодаря. Благодаря ви, че ни показахте нов начин да презентираме идеите си. Беше много полезно и съм сигурна, че и в бъдеще ще го ползваме. Полезно и доволни са студентите. Започнахме от дядо ти, свършихме до внучетата. Да. Тоест, тази книга, но аз нещо друго съм извадил от мрежите да те попитам и ще моля за кратки отговори. Видях в твоя блог моите принципи. Младите и ерудирани българи са в България. Да, разбира се, тук са. Няма нужда да ги търсим някъде в чужбина, учили на Запад, върнали се, долетяли. Няма нужда от това. Тук са. Образованието е човешки процес, не технократично мероприятие. Точно така, образованието е човешки процес. Ние се учим взаимно. Законите трябва да са в синхрон с народното сърце. Разбира се, виждате, че настоящите закони на България не са синхронизирани с българското сърце и имаме много гафове в системата, стигнахме до политическа агония. За медиите с любов. Разбира се, че за медиите с любов. Медиите са продължение на човешките сетива, казва Маршал Маклън. Да не си обичам учители, т.е. телевизията, да не си обичам ушители, т.е. радиото. Не ти харесва, променяш. И тук продължаваме. Но как променяш? Затова написах тази книга. Това е книга за как. Учи се преподавателя, за да научи после и студентите си. Еми да, на преподавател глупаки студентите му. Представете ли си какви са? Да си жена е удоволствие. Разбира се, че е удоволствие. То е просто Божия благословия. Жена означава живот. Апатията и липсата на оптимизъм се предават по наследство. И това също е вярно. Загледайте се да видите колко много дядовци не възпитават усмивки във внуците си. И семейството винаги е на мода. Има много изкушения пред съвременното българско семейство. Постоянно се говори, че то се разпада, че преминава в някакви различни негови форми, но така или иначе без семейство няма продължение на живота. Докато живота ще е модерен и семейството ще е модерно. И още нещо се изкушавам да те попитам. Често коментираш медиите. Вчера беше обявен уеб репорта на Dir.bg, за 6-то му издание, на конкурса за чиста журналистика на българския интернет в портала Dir.bg. Чиста журналистика. Какво значи чиста журналистика? Ако има чиста, има и мръсна, нали? Има и по-малко мръсна, и средно мръсна има. Да, разбира се, какво би могло да значи чиста журналистика? Вероятно такава, която не е по някакъв начин инструктирана от някое посолство, да кажем. Сега е модерно да се говори за посолства. Но може би посолствата не са чак толкова голям проблем, колкото са голям проблем пред журналистиката, корпоративните интереси. Зная много добре, че председателят на Съвета за електронни медии, професор Маргарита Пешева, в книгите, които издаде след като беше председател, ясно е написала, че корпоративният натиск е много по-силен от на другият. времето, преди 10 години става дума.
на времето преди 10 на години. Това не се е променило и до днес. И съвсем не се е променил. Продължава да е политически избора му, продължава да е организация, която малко влияе на съдържанието на медиите, повече влияе на цензурата, на регулация в рекламата. Тоест, докато не се промени закона, устарелия ни безкрайно закон от 2008 година, с 63 поправки в него, няма да се променят нито обществените Законите медии. трябва да са синхронни на човешкото сърце, нали? Така ми казахте. Това ЗРТ е преписано дословно от едни документи, европейски документи. Помните как стана това, защото и двамата бяхме свидетели. Така че това няма нищо общо, ЗРТ няма нищо общо с българската медийна действителност. Да, майде да намерим жури за чистата журналистика. То е като записаното в закона да отговаря на добрите нрави. Какво е Добрите нрави за всеки го са различни. Имаше и такъв казус в онзи СЕМ, който се ръководеше от професор Пешева и други ръководители преди него. И те също разсъждаваха, ако помните, професор Райна Николова разсъждаваше много върху какво е добри нрави и какво не е добри нрави. И трябваше да бъдат изчистени добрите нрави от гледна точка защита на децата. Някога през 2003, 2004, 2005 година. Така че какво е добрите нрави? Какво е чистата журналистика? Грижата за децата в вечерните емисии, дори определяме филмите за каква възраст се препоръчват, само че в дневните им повторения това го няма. Ами няма го още тогава, в началото на 2000-та година, когато започна случая да се разглежда случая с защитата на децата, се прие едно правило, че определени филми трябва да бъдат маркирани по определен начин, да не бъдат излъчвани в еди колко си часа. И да кажем, Нова телевизия се съгласи филмът "Сексът и градът" да го излъчва след 10 часа, след 22 часа. След няколко месеца BTV го пусна в неделя в 14 часа. Нищо не можа да стане. Да, и когато участници в този конкурс за чиста журналистика и се медии, които често виждаме натовска цензура, да кажем, че е актуално, можем доста да разсъждаваме, но аз да отговоря на задачата, която поставих на зрителите, бързичко да напишат 20 бели неща за ядене. Как бихте могли да ускорите процеса? Като си създадете координатна система, къде да ги търсите? Бели неща за закуска, бели неща за обед, бели неща за вечеря. Или обикалям щандовете в един супермаркет и ги търся по отделните щандове. Или ако сте няколко души в къщи, всеки ще каже, но това вече е групов метод, по 3-4 и ще ги направите колкото изискахме. Същото може да си го направите за един ключ предназначенията или за една тухла, анализирате обекта и мислите. Гимнастики за ума. Начин на мислене трябва да има. Благодаря. Благодаря, доцент Михайлова, за днешното гостуване. Дано сме били полезни на нашите зрители с разсъжденията си за гимнастиката на ума. Успех на книгата "Медия общество" от книгата до видеото. Желая и допълнителен тираж. И в заключение казвам, открийте другия, съветва Катя Михайлова, и допълва, но преди това открийте себе си. Айде, то би трябвало да е най-лесно да открием себе си. До след малко, уважаеми зрители.